Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли в нашето студио. Време е екшена в FBET Лига да се възобнови отново след никак не кратката пауза за двобоите на националните отбори. 16-те тима на най-високото футболно ниво у нас се завръщат обратно на сцената. Започва предаването преди кръга. Останете с нас. След дълга пауза, родния шампионат се завръща с интригуващи срещи от 25-я кръг. Ще отправим поглед към случващото се в Левски след общото събрание и преди двобоя на сините с Локомотив София. Поглеждаме и към друг изцяло столичен сблъсък между ЦСКА и Славия. Ще чуем Любослав Пенев преди официалния му дебют начело на Кебър. Отправяме се и на Югозапад за любопитна среща с двама от украинците в Пирин, Вячеслав Велев и Максим Ковалов. Поглед и към случващото се в града под тепетата. Говорят полузащитниците на пловдивските Локомотив и Ботев, Петър Каракашев и Красиян Колев. Това и всички новини около 16-те тима в елита в следващите 60 минути. Кръга след началото на сезона в FBET Лига те първа много казуси започнаха да се заплитат все по-силно, а не възлите да се разплитат от тук насетне, нещо, което пък ние очакваме да започне да се случва с всеки изминал кръг, колкото по-близо се приближаваме до началото на плейофите и края на редовната фаза от шампионата. Преди обаче да погледнем по-съществено към 8-те срещи, които предстоят от утре до понеделник, връщаме се не малко, ами доста по-назад към 24-я кръг и най-красивото изпълнение в неговия ход. Подобрението в представянето на Левски, воден от Станимир Стоилов, в крайна сметка граничеше тясно и с подобрението в изявите на бразилските футболисти в нападение за тима на Станимир Стоилов. Три поредни победи за Левски, 4 сухи мрежи, а най-красивия гол според читателите на сайта GongBG бе попадението, с което сините до голяма степен направиха първата крачка към успеха си в Кърджали. Категоричен такъв срещу тима на Александър Тунчев. Изобщо Левски посрещна паузата в изключително добро, изключително позитивно настроение до голяма степен следствие и на положителните резултати на носителя на купата на страната. Ще си говорим обаче след малко за събитията в клуба от последните няколко часа, защото те са доста турбулентни. Преди това обаче, поглед към това, което ни предстои в следващите дни. Поглеждаме към програмата, уважаеми зрители. Разбира се, като отправна точка към всеки един от двубоите, ще насочим вниманието си и към класирането и каква е ситуацията там. Какви са изходните позиции на всеки един от тимовете, въвлечен в екшена в FBET Лига през този кръг. Стартираме в Пловдив с Локомотив Пловдив срещу Септември. В утрешния ден това е единственият двубой в петък. В събота Лудогорец и Левски са домакини на Ботев Враца и Локомотив София. Цели три дуела в неделя. Любослав Пенев ще дебютира официално начело на Хебър в домакинството срещу Черно море. Беро и ЦСКА пък ще имат визити край морето и в столицата, съответно срещу Спартак, Варна и Славия. 25-я рунд приключва с дуели в Югозапада. Пирин приема Арда, докато ЦСКА 1948, един от полуфиналистите в турнира за националната купа, е домакин на Ботев Пловдив. Ще си говорим и за изиграните току преди няколко дни четвъртфинални дуели от турнира за купата на страната. Поглед обаче към класирането, там където е най-интересно, там където вниманието се насочва винаги. На върха ЦСКА с актив от 60 точки, 4 преднина пред втория Лудогорец. ЦСКА 1948, Левски, Локомотив Пловдив и Черно море допълват топ 6. Славия е 7-ми. Малко по-надолу откриваме тимовете на Арда, Кърджали, Локомотив София, Ботев Пловдив, Ботев Враца, Септември, Берое и последните доста опасни три места към момента са заемани от Пирин, Хебър и Спартак Варна. Това, уважаеми зрители, е началната част на нашето предаване. От тук насетне вече ще преминем през всеки един от двобоите, които предстоят. Започваме по традиция хронологично. Насочваме се към Пловдив и първата среща. Локомотив Пловдив, воден от Александър Томаш срещу Септември, воден от Светослав Петров. Два тима, които показват солидно представяне през пролета. Нашето внимание обаче ще бъде насочено към един от героите за черно-белите в двубоя, с който Локомотив приключи своите шампионатни ангажименти преди паузата. Става въпрос за Георги Каракашев, човекът, който бе в основата на попадението на смърфовете в Коматево. Именно с него разговаряхме в изминалите дни. Затова нека чуем как той посреща последните седмици от този сезон. След серия от три поредни равенства в FBET Лига, Локомотив Пловдив посреща Септември с идеята да се върне на победния път.
Борбата за място в първата шестица е жестока, а смърфовете вече нямат право на грешка срещу отборите, намиращи се в долната половина на класирането. В лагера на пловдивчани през този сезон добро впечатление прави Георги Каракашев. 24-годишният полузащитник стана основна част от състава на Александър Томаш, а ролята му при изравнителния гол в дербито с Ботев Пловдив го прави и сред един от фаворитите на феновете на Локомотив. Според самия Каракашев, смърфовете са пределно мотивирани да продължат серията си без загуба, но и да вземат трите точки срещу Септември. Психически сте в отбори, където са по-долната шестица, е по-трудно да се играе, защото те се затварят. Но мисля, че Септември не си такъв отбор и ще се получи добър бой. Каракашев още е под емоция след изравнителния гол в дербито с Ботев, като очакванията са този момент да даде още повече увереност в представянето на полузащитника. Каракашев 1-1! Вероятно автогол, но Локомотив Пловдив изравнява в края на 83-та минута. Георги Каракашев е човека с ключовата роля. За това Локомотив Пловдив да изравни. Емоцията не мога да ти я кажа, тя трябва да се усети. Надявам се да има повече такива моменти с отбора, с които мога да помагам на момчетата на Локомотив. И ще се опитам в матча с Септември пак да вкарам гол. Тръпката вътре като фреш на терена, фенове, свирка, всичко много по-различно е. Но много съм радостен, че помогнах на отбора. Преди да влезна в матча, така исках да влезна и да отбележа гол, да мога да помогна с нещо на отбора. За гола просто удар, но тя влезна. Каракашев иска да остави следа в Локомотив Пловдив и разкри своята мечта, която иска да постигне на Лалута. Нещата с Локомотив Пловдив, мечта е да се класираме на Европа. Там е доста по-различно. Аз съм млад и ще съм благодарен да играя на Европа. Искам да кажа първо на нашите фенове, за да дойдат да ни подкрепят за мача в петък. И ние ще се опитаме да ги зарадваме. Септември продължава със средуването на силни и слаби представяния в FBET Лига. Туличани загубиха тежко последния си матч от Черно море, но преди това взеха важни точки от мачовете с Ботев Пловдив и Берое. Водени от Светослав Петров, тим все още има шанс да попадне в четворката, която няма да се бори за мястото си в елита. Но за да се случи това са необходими още добри представяния на терена. Локомотив не успя да победи у дома Ботев Враца и Берое, които също са в долната половина на класирането. И двата тима нямат право на грешка, което прави мача в Пловдив напълно непредвидим. Локомотив Пловдив срещу Септември. С този дуел стартира програмата от 25-я кръг в FBET Лига. Утре вечер поглед директно, уважаеми зрители, към новините около двата лагера. Тимовете водени от Александър Томаш и съответно Светослав Петров. Локомотив Пловдив замесен в битката за призовите позиции. Септември пък бореше се за своето оцеляване. Пловдивчани посрещнаха паузата след равенство срещу Ботев Пловдив в последния кръг преди прекъсването. По време на прекъсването пловдивчани победиха Хебър с 3-2 в контрола, закрита за медиите, следствие на изискванията на Любослав Пенев. Иначе пък Локомотив изигра още учебна игра с втория си отбор. Първият тим, воден от Александър Томаш, наделянат по-младите си съотборници. Лишен от три от новите си попълнения — Кристиан Мендоса, Хорхе Сигура и Алфа Конте — ще бъде Александър Томаш за домакинството срещу столичани. А генерално черно-белите загубиха само веднъж, забележете, от ноември месец насам в лигата. В серия обаче е тима от три поредни равенства, така че пловдивчани ще търсят завръщане обратно към трите точки и победите. Поглед към противниковия лагер. Септември, който пристига от столицата, завръща се обратно към екшена след паузата, която посрещна след поражение от Черноморе с 0-3 край морето. По време на прекъсването хората на Светослав Петров победиха Струмска Слава и Берое в проверки. Владко Стояновски и Стефан Милич са пред дебют за столичани, след като имат вече правата да вземат участие в джубой на своя тим, който запази обаче само една суха мрежа като гост в 12 визити от началото на сезона, така че успешен резултат срещу Локомотив Пловдив най-вероятно минава и през доста по-голяма стабилност в отбрана за хората на Светослав Петров. Проблеми в атака там няма, така че вероятно Септември ще трябва да бъде доста по-солиден в отбрана, ако иска да вземе нещо от гостуването си на Локомотив Пловдив. Именно с този двубой започва програмата утре вечер. Поглед обаче към събота, следващия двубой от програмата, който ни насочва към Разград.
Лудогорец приема Ботевраца, един класически сблъсък между Давид и Голеат в търсене на това да скъси дистанцията от първия ЦСКА. Тима на Ивайло Петев се завръща обратно към ангажиментите си в ФБет Лига. Броени дни след като не без трудности, в крайна сметка успя да преодолее Спартак Варна и да си проправи път към полуфиналните дуели в турнира за националната купа. Хората на Даниел Моралес пък се насочват към вероятно едно от най-трудните си гостувания в хода на кампанията. Малко повече обаче за тази среща в следващото видео. Лудогорец посреща Ботевраца в двубой, победата в който със сигурност е в графата задължителни за домакините. Разградчани са в изключителна битка с ЦСКА за шампионската титла и всяка грешна стъпка може да се окаже фатална. Ботевраца пък все още няма как да се чувства спокоен за мястото си в елита, макар че се представя сравнително стабилно през пролетния дял на първенството. Под ръководството на Ивайло Петев, Лудогорец е 100%, като бяха постигнати два успеха в ФБет Лига и един в турнира за купата. Въпреки това играта на тима все още е далеч от перфектна, като защитата продължава да допуска грешки, а атаката, макар да бележи, все още не е достатъчно ефективна. Промяната може да бъде забелязана в динамиката на играта, в по-бързите пасове и преминаването от фаза защита в атака. Петев ясно осъзнава, че е нужно време, за да могат идеите му да бъдат показани на терена, но също така знае, че в моментната ситуация право на грешни стъпки няма. Вижте, има доста време. Радващо за мен е, че всеки един се труди и така тренира с доста голям ентусиазъм. Това за мен е радващо. Естествено, тренировките са едно, мачовите са друго, реакцията под напрежение е друга, но пак казвам, важното за мен е, нали, да дава всичко от себе си на тренировката, резултатът не е неимоверно ще бъде. Контузиите продължават да съпътстват тима в последните месеци и това няма как да не притеснява треньора. Макар че широчината на състава е впечатляваща, то отсъствието на Тек Пете и Тисера се отрази негативно на тима след началото на пролетния дял. Двамата се възстановиха, но пък техните места в лазарета бяха заети от Антон Недялков и Тодор Неделев. И аз се надявам Десподов да е на разположение за следващия матч. Сега при Тошко Неделев се получи една болка в прасеца, която той имал преди около няколко месеца. Вижте, имаме достатъчно футболисти и всеки един ще получи своя шанс. Съвсем наскоро, именно матч срещу тим, борещ за своето спасение, доведе до уволнението на Анте Шимунджа, а дали Лудогорец си е взел поука от грешката срещу Пирин, ще разберем в срещата срещу Врачани. Иначе именно това е единствената загуба за шампионите на своя терен, като освен нея имат 8 победи и 3 равенства. Играчите на Даниел Моралес са на 11-то място, но все още най-опасната зона от класирането е близо. Все пак 2 победи, 2 загуби и 2 равенства в последните 6 мача са сравнително добра основа, върху която тима да надгради след паузата в първенството. По време на тази пауза Ботев изигра контрола с Левски, загубена с 0-2, но проверката при всички случаи ще е полезна за Врачани. За визитата си в Разград те ще имат някои сериозни липси, като Меси, Биато Мусока и Брайан Перея са наказани, докато Луис Суарес и Петко Ганев са измъчвани от контузии. Все пак на Хюве Фарма Арена Ботев няма какво да губи и със сигурност ще направи всичко възможно да си тръгне с нещо от двубоя. Трябва да имаме предвид обаче, че става въпрос за тим с една победа, 2 равенства и цели 9 загуби при своите визити до тук през сезона. Първия матч между двата тима завърши с убедителен успех на Лудогорец с 0-4 във Враца, а какво ни е приготвила ответната среща, предстои да разберем в събота следобед. Вече под ръководството и на нов наставник, който виждате зад мен, на Лудогорец надали ще допусне подобна грешна стъпка като тази, която направиха орлите под ръководството на Анте Шимунджи в двубоя срещу Пирин. В крайна сметка пък точно на това ще се надява Ботевраца, воден от Даниел Моралес.
Каква е ситуацията там, ще разберем след като първо се насочим към Разград и новините около тима, воден от Ивайло Петев. Там, където кадровите проблеми се засилиха, някои пък от тях вече са решени, след като ключови футболисти се завърнаха обратно към официалните срещи след травми. Иначе Лудогорец победи Хебър като гост преди паузата. След нея надделя над Спартак Варна в четвъртфиналите за купата с резултат 2-1, а разградчани ще срещнат Черно море в два полуфинални сблъсъка, които предстоят от тук до края на сезона. Тодор Неделев, Кирил Десподов, Антон Недялков, трима българи, трима ключови футболисти за разградчани са с контузии и няма да вземат участие в домакинството срещу врачани. Бърнар Текпете и Матиас Тисера обаче записаха първи минути срещу Спартак след контузиите, които лекуваха, докато едно от последните нови попълнения, Кайо Видал, дори се разписа, бележайки дебютен гол с екипа на зелените. Поглед към другите зелени от Враца, ситуацията в лагера на тима, воден от Даниел Моралес, който се оттегли към паузата, след като завърши наравно у дома срещу Пирин при нулево равенство. Тима отстъпи с 0-2 на Левски в проверка по време на прекъсването. Луис Суарес и Петко Ганев са с контузии, Меси Биатомусока и Бран Перея с наказания. До голяма степен проблемите за врачани са в центъра на отбраната и на позицията на централния нападател, там където ще личи липсата на водещия гол майстор на тима. Тема извън терена, но пък свързана с терена от друга страна. Клубът и община Враца започнаха дейности по подобряването на тревното покритие на стадион Христо Ботев. Очаква се ремонтните дейности да бъдат приключени до край, преди Ботев Враца да трябва да изиграе първата си официална среща след паузата за двубоите на националните отбори. Вероятно врачани ще приемат до заключителната част на кампанията своите опоненти и на много по-добро тревно покритие. Това, уважаеми зрители, е първия дуел в хода на съботната програма от 25-я кръг в FBET Лига. Втория дуел от същия ден е изключително люто столично дерби. Кое обаче е то? Левски приема Локомотив София. Левски, който се намира в изключително добра поредица от резултати. Говорихме вече за това. Локомотив София, който пък преди паузата победи Славия в шампионата, след паузата победи отново Славия, но в четвърт финал в турнира за националната купата. Срещат се два тима в много добро настроение от гледна точка на техните резултати и представяне. Конкретно в лагера на домакините обаче ситуацията бе много динамична в последните часове в организационен, в ръководен план. Затова ние ще се насочим именно към тези събития, за които ще ни преразкаже какви бяха в последните часове нашия колега Кирил Памуклийски. Малко по-сбит преразказ на това, което се случи днес на Герена. По време на заседанието днес, собственикът на Левски, Наско Сираков, е обявил на изпълнителния директор Ивайло Ивков, че от следващата седмица няма да взема своя пост. Също така, от надзорния съвет пък е освободен Петър Ганев. Аз нося отговорност за всяко едно мое движение през последните, колко станаха? Година и половина. Дано не загубиме всичко това, което градихме през тия месеци. Притеснен съм. Имаше нещо като лек скандал между вас и Боримиров в края на събранието? Това бяха пререкания. Ние живеем в абсолютно различни светове с него и с хората като него. Аз искам един Левски и той е различен от неговия Левски, който той след като е бил непрекъснато в управлението след състезателната си кариера, беше оставил, когато аз го поех. Без моя подпис Иво не може да бъде сменен. Считам, че това е причината аз да бъда сменен, да се отвържат ръцете на надзорния съвет. Старши треньорът на сините Станимир Стоилов преди време обяви, че ако Ивайло Ивков бъде освободен от поста си, той също ще напусне клуба. По-важното нещо в момента за мен лично е, че Левски има след два дена матч. Отбора трябва да бъде оставен да се сконцентрира, да се изиграе матча по най-добрия начин. Естествено, или утре, или другия ден ще ви кажа след матча най-късно, ще ви кажа каквото имам да ви казвам. Наско Сираков от своя страна днес отказа какъвто и да било коментар по темата, но насрочи пресконференция, която ще бъде следващия вторник. Бе решено на общото събрание на сините, че Петър Ганев вече няма да бъде част от надзорния съвет, както чухте, и Ивайло Ивков пък се очаква идната седмица официално вече да не бъде изпълнителен директор на клуба. За това обаче ще поговорим след малко, след като се насочим към две видеа, които пък са свързани по-скоро с представянето и на Левски, и на Локомотив София на терена. Започваме с лагера на домакините, там където в изминалите дни пред нашата камера говори, да го кажем така, един от най-силно представящите се футболисти в тима на Станимир Стоилов в последно време. Футболист, който си заслужи похвалите и чрез нас медиите от своя наставник Станимир Стоилов. Става въпрос за Жереми Петрис. Чуйте неговите думи.
Започнах да тренирам на 5 години, по примера на моя по-голям брат, както и заради баща ми, който също се занимава с този спорт. Така реших да продължа семейната традиция и да играя футбол и аз. В момента обаче само аз продължавам с футбола. Роден във Франция, юноши на столичния ФК Париж, футболния път на Жереми Петрис го отвежда в Италия, където прекарва 4 години. Но преди да акостира в един от грандовете на българския футбол, Петрис прекарва кратък период в Царско село. Нивото не е лошо тук, в България. Харесва ми. Да, не е като в Италия, но е окей, допада ми. В Левски почти всички сме много силни футболисти и няма само един, който да се отличава. Много са разликите между Царско село и Левски. Въпреки че прекара времето си в Царско село замесен в борбата за оцеляване, в Левски Петри стана свидетел и пряк участник на очаквана негативна серия. 11 мача поред без победа в шампионата и исторически рекорд. Неприятен период. Не знам защо така се получи, но това е футбола. За щастие, вече сме в по-добра форма и серия от резултати и съм доволен от този факт. Сега вече сините са в серия от 3 поредни победи и ще се опитат да продължат същото темпо. Но докато резултатите през кампанията на периоди бяха колебливи, единствената константа остана подкрепата от трибуните. Феновете са много добри. Никога в моята кариера не съм виждал подобна публика като тази на Левски. В Кротоне, където съм играл, феновете бяха страстни, но не така както тези на Левски. Тези тук са просто невероятни. Под ръководството на Станимир Стилов, Петри се превърна в неизменен титуляр и ключова единица в състава на Левски. С него работим много добре. Строки. Тичаме постоянно с или без топка. Разбира се, неговият асистент също ми помага много. Особено по време на тренировъчния процес или по време на мачовете. Работим чудесно. Всичко изглежда, че обратната връзка също е позитивна. Джереми има в Левски, както е дошъл, позитивни прояви. Но Джереми, с оглед на това, че пропусна и предната подготовка, имаше постоянни проблеми и миналата година. Сега също пропусна позиционния период. Смятам, че има доста още къде да работи, върху какво да се доусъвършенства. Но той, ако води тренировъчен процес, продължи с обучението си, Джереми може да бъде един от така добрите защитници в Европа. И част от думите, които Жереми Петрис вече е научил на български от лагера на домакините директно към този на гостите, където в последните дни колегите се срещнаха с президента на Локомотив София и собственика на клуба Иван Василев. Свързаха се с него и говориха с него на тема, свързана с наскоро навършилия 90 години легендарен и футболист, и треньор на Локомотив София Апостол Чачевски. Иван Василев обаче отвори и темата около настоящото представяне на Локомотив София, това, което показва тима на Станислав Генчев и какви са целите на тима през настоящия сезон. За това нека чуем какво сподели той. Няма вече слаби противници, напротив, купата е дразнител на всички отбори, защото това е най-лекият и най-прекият път за излизане в Европа. А се надяваме, че момчетата за сега играят добре, убеждаваме, да се надяваме и на полуфинала да играеме добре, пък след това ще мислим и за финал и да победим, разбира се. Защо не? Мечтите са безплатни. Аз, когато влезахме в А-група преди 2 години, не знам дали си спомняте, аз казах от днеска всички отбори трябва да се съобразяват с Локомотив. Лека по лека ние си стъпваме на краката и действително виждате, че имаме успехи така срещу грандовете в българския футбол. Локомотив е отбор с традиция, Локомотив е една история, това е институция, защото не е само футболен клуб Локомотив. Определено пред мен не стоят тези въпроси, първенството да остане на втори план. Напротив, ние се бориме за всеки матч, играем за победа. Мисля, че всичко е спокойно и трябва да гледаме и на двата фронта да се доказваме, защото футбол е всеки матч е доказан. И отиваме за победа. Нека да победи по-добри отбор. Защо да не победим? По значение, кои са Левски, кои са ЦСКА и така нататък. Излизаме за победа и се надявам, че ще я вземем. Момчета, пак казвам, играят добре, нямаме никакви проблеми за сега. Не мисля, че класите са много различни. Въпрос на концентрация, въпрос на мотивация. Излизаме, играеме и дай Боже да победим. Така ми се иска на мен. Ще
ще търсят железничарите реванш от ЦСКА 1948 за скорошното разгромно поражение от тима воден от Тодор Янчев, което червените нанесоха на своя опонент в столичния квартал Надежда в полуфиналите за турнира на Купата на България. Тези два тима се изправят един срещу друг. Преди това обаче изключително труден, изключително важен двубой за червено-черните срещу сините. Каква е ситуацията именно в лагера на сините? Поглеждаме сега доста новини в последните дни и часове. Заради това и страниците са две, що се отнася до новините в тима от стадион Георги Аспарухов, който влезе в паузата след успех в Кърджали на Тарда. Трета поредна победа, четири поредни сухи мрежи. Говорихме за това. Серия от контролни срещи, които сините изиграха по време на паузата. Победа срещу Ботевраца, успех срещу Витоша Бистрица, загуба от Марица Пловдив. Иначе Станимир Стоилов ще бъде лишен от присъствието на Асен Чандъров и Ноа Сонко Сумбер, които са наказани, и Илян Стефанов, който е контузен за домакинството срещу Локомотив. Същото важи и за Бюал Бари, който все пак напредва със своето възстановяване след тежката травма, която получи през отминалата календарна година. Поглед и към следващата страница, свързана с новините от лагера на сините. Тя обаче пък конкретно ни преразказва всичко това, което се случи днес на общото събрание на Левски във възможно най-сбития вариант. Ивайло Ивков няма да бъде изпълнителен директор на клуба от следващата седмица. Освободиха Петър Ганев от надзорния съвет. На самия Ивайло Ивков е бил предложен по-ниш поз в ръководството на сините. Предложение, което той е отклонил, и заяви: дано не загубим всичко това, което градихме досега в последните няколко месеца. Димитър Костадинов пък сподели: извърши се посегателство срещу левскарщината, тече кампания по отстраняването на Ивайло Ивков и Станимир Стоилов. Димитър Костадинов, председателя на сдружението Левски на левскарите, самият наставник на сините, обаче бе лаконичен, споделяйки, че към момента е съсредоточен само и единствено към подготовката на тима за мача с Локомотив София. Или още утре, преди него, или след края на срещата срещу железничарите, Станимир Стоилов ще сподели какво е неговото решение от тук насетне в персонален план. Така че бъдете сигурни, изключително много и интересни новини ни очакват в следващите няколко дни, свързани с синия клуб. Вероятно болезнени събития, които се случват в момента за мнозина от феновете на клуба. Локомотив София обаче ще се опита да се възползва от тази мини-криза на организационно ниво, а не на спортно-техническо такова, след като тима набра скорост. Две победи срещу Славия преди и след паузата. Равенство дублиращия тим на ЦСКА 1948 по време на прекъсването. Именно срещу тима на ЦСКА 1948, вече споделихме, ще се изправи тима на последното стъпало преди финала. Карлос Франса се завръща след наказание. Една от положителните новини за Станислав Генчев, който пък в последните дни е свързан с евентуално увакантената позиция от Станимир Стоилов в случай, че наставника на носителя на Купата на България реши да си тръгне от клуба и в крайна сметка позицията на старши треньор на Левски да остане временно свободна. Толкова, уважаеми зрители, около последния двубой от съботната програма на 25-я кръг в FBET Лига. След малко поглеждаме към неделя. Преди това обаче кратка рекламна пауза. В нашето студио, уважаеми зрители, откъдето предаването преди кръга продължава. Преминахме през петъчния двубой, съботните дуели. Време е да насочим нашето внимание към неделя. Първата среща е в Пазарджик и се очертава първа официална за новия наставник на тима. Любослав Пенев, Хебър, приема Черно море. В хода на прекъсването, което бе изпълнено с контролни срещи за Хебър, клуба реши да прекрати взаимоотношенията си с досегашния наставник на тима Владимир Манчев, който мигновено бе заменен с Любослав Пенев, който проведе немалко занимания с новия си тим. Тима изигра няколко контролни срещи. В крайна сметка обаче в хода на 25-я кръг Любослав Пенев ще изведе за първи път пред публика на стадиона в Пазарджик в официален двубой новия си тим. Малко по-нетипична роля за Любослав Пенев, имайки предвид факта, че в последните няколко години той предимно водеше тимове, борещи се за призовите позиции, изключвайки Царско село, с който обаче също се справи много успешно. Какво очаква да бъде началото, начало на новия си тим Любослав Пенев и въобще как се е стигнал до неговото привличане? Нека чуем от самия него. Любослав Пенев се завърна в родния футбол по време на паузата за националните отбори.
Този път той се зае с вероятно най-голямото предизвикателство в досегашната си треньорска кариера – спасението на Хебър Пазарджик. Предпоследно място в класирането, една победа в последните 11 срещи от елита, костваха мястото на Владимир Манчев и така Пенев се завърна на треньорската скамейка само 100 дни след като напусна ЦСКА 1948. Хебър е тимът с най-лошата атака и втората най-пропустлива отбрана в FBET Лига, но с типичния си оптимизъм и спокойствие 56-годишният наставник веднага заяви, че вярва в спасението с общи усилия на играчи, треньори, ръководство и фенове. Първо, за мен това е едно изключително сериозно предизвикателство. Аз обичам такива неща. Доказвам, че имаме шанс, аз съм оптимист. Имаме да изиграваме 6 плюс 5 матча. Това са 11 матча, които прави 33 точки. Това не са малко точки. Така че както каза и Тошко, с общи усилия, което означава, че както тренерски щаб, така футболисти, така ръководство, фенове подкрепа, трябва да дадем максималното и най-доброто от себе си, за да постигнем тази цел. Тази цел към момента е една. Оставане в елита на българския футбол. Оптимист съм, имаме сили, но ни предстои, разбира се, работа през тези 2 месеца и половина, 3 месеца, които остават. Иначе Хебър е шестият тим в родния елит, който Любослав Пенев ще води. Стартирайки от 2009 година, той бе начело на ЦСКА на 4 пъти, на Царско село в 2 периода, на Литекс, Ботев Пловдив и ЦСКА 1948. Към тези клубни ангажименти трябва да бъде добавен и периода, в който между 2011 и 2014 година той бе национален селекционер на България. Най-големите му успехи като треньор са свързани с титлата с Литекс през 2011 и националната купа с ЦСКА през 2021. Легендарният нападател с номер 9 веднага започна работа с новия си отбор и Хебър изигра 2 контролни срещи в последните 10 дни. Най-напред миньор Перник бе надигран с 3-0, а след това бе допусната загуба с 2-3 от Локомотив в Пловдив. И в двата мача се видя промяна в представянето на играчите, но тепърва пред Любослав Пенев предстои много работа, за да бъде изпълнена целта пред Хебър. Печелене на точки и оставане в групата. Силни, слаби страни, всеки отбор ги има. Всеки отбор ги има. Няма отбор, който само да побеждава или само да бива. Така че... Пак казвам, че да трябва да бъдат абсолютно спокойни, ще работим добре, ще се опознаем много бързо. Аз съм изискателен треньор, дисциплиниран, даже някои от тях са работили с мене. Нищо страшно няма, така трябва да бъде професионален спорт. И за мен лично всичко стъпва върху база дисциплина. И разбира се, много работа. И така няколко неща преди дебюта на Пенев са ясни. Край тъч линията в мачовете на Хебър ще бъде много интересно. За противниците на тима ще бъде много по-трудно, а дали на стадион Георги Бенковски ще се роди нова хвърковата чета, този път предвождана от Любослав Пенев, предстои да разберем в следващите седмици. Началото ще бъде поставено тази неделя срещу Черно море в Пазарджик. Вдъхновен от успеха си в четвъртфиналния дуел срещу ЦСКА в турнира за Купата на България, Черноморе пристига в Пазарджик за дебюта на Любослав Пенев. Поглед към новините именно в лагера на домакините, след което ще отправим поглед и към гостите от морската ни столица. Хебър се насочи към прекъсването в шампионата след поражение от Лудогорец у дома. Владимир Манчев бе освободен, Любослав Пенев пое отбора. Тима, както чухте и в изминалия материал, победи миньор Перник и загуби от Локомотив Пловдив в двете контролни срещи, които изигра по време на прекъсването. От кадрово отношение Роберт Мазан няма да вземе участие в дебютния двубой начело на тима от Пазарджик за Любослав Пенев заради наказание. Ивал Михайлов е трайно контузен, докато пък Арсенио Валпор до последно ще бъде под въпрос за участието си в срещата. Решението за това дали той ще уиграе в дубъл срещу Черно море, вероятно ще бъде взето в часовете преди началото на този дуел. От Пазарджик поглед към Варна, лагера на Илян Илиев, тима на Черно море, един от полуфиналистите в турнира за националната купа, който завърши периода преди паузата с успех срещу Септември.
победи Созопол в проверка по време на паузата, продължи с доброто си представяне и на стадион Българска армия, където победи ЦСКА и ще се изправи срещу Лудогорец в два полуфинални сблъсъка. От кадрово отношение, част от добрите новини пристигнаха за Илян Илиев още преди началото на срещата в Борисовата градина, след като Васил Паниотов, който получи два жълти картона и респективно червен в Разград, се завърна след наказание. Мазир Суа обаче пропусна двубоя заради контузия. Очакванията са той да бъде възстановен за гостуването в Пазарджик. Едгар Пачеко, Николай Златев обаче остават твърдо аут. Матеус Машадо пък все още няма да може да запише участие. По всичко изглежда заради документални проблеми. Белгийски скаути пък са гледали Виктор Попов и изявите му на стадион Българска армия в хода на двубоя, спечелен от моряците с 2 на 1 срещу ЦСКА. Хебър срещу Черно море, втория двубой от неделната програма, ден в който ни предстоят цели три сблъсъка. Ние отправяме поглед към втория и среден от общо трите изключително интригуващи от гледна точка на класирането сблъсъка. Спартак Варна срещу Берое. Два тима, които се борят за своето оцеляване. Два тима, които, ако съдим и по класирането, вероятно вече са изчерпали своя лимит от грешки. Поглеждаме директно, уважаеми зрители, към новините около тези два тима. Един от тях бе замесени в екшена от четвърт финалите в турнира за националната купа, визирайки Спартак Варна, воден от Димитър Димитров, който е домакин в този двубой. Соколите посрещнаха паузата с трето поредно поражение, губейки от ЦСКА, макар и минимално, на стадион Българска армия. Успех с 4 на 1 в контролна среща срещу Добруджа, след което варници се насочиха към Разград, където загубиха отново минимално от един от лидерите в ФБет Лига, но в крайна сметка техния път в турнира за националната купа приключи на четвърт финалната фаза. За финал от кадрово отношение Божидар Васев все още е наказан, още една среща, санкция, която ще изтърпи офанзивният футболист. След санкция се завръща обаче Виктор Митев, докато Иван Йорданов също се връща в игра, не обаче заради контузия, не заради наказания, защото той не взе участие в двубоя срещу Лудогорец поради изричната договорка между двата клуба. Знаете, Иван Йорданов е футболист преотстъпен в лагера на Соколите, именно от Лудогорец. Поглед към лагера на гостите в тази среща. Тима на Берое, воден от Николай Киров. Тим, който също се насочи към паузата след поражение. И то домакинско обаче от ЦСКА 1948 с 1 на 3. По време на паузата тима загуби със същия резултат от Септември София. Победи Марица Пловдив с 3 на 1. Проблемите за Николай Киров в гостуването край морето вероятно ще бъдат свързани с зоната на крайните бранители, където и лявостоящия, и дясностоящия титулярен в лицето на Густаво Каскардо и Сана Гомес са наказани. Добрите новини все пак са свързани с това, че Уерди Мара получи картотека и може да вземе участие в гостуването на Спартак Варна, записвайки свой официален дебют, след като при неофициалния си такъв албанецът, забележете, даде 3 асистенции за успеха срещу Марица с 3 на 1. Това, уважаеми зрители, е вторият двубой от неделната програма. Първите две срещи като че ли само ни подгряват и ни подготвят за това, което предстои. Последният дуел от неделната програма е още едно люто столично дерби в хода на настоящия рунд. ЦСКА срещу Славия на стадион Александър Шаламанов. Белите ще посрещнат своя опонент до голяма степен в минорно настроение след пораженията от Локомотив София преди и след паузата. ЦСКА пък посрещна прекъсването в изключително добро настроение, което обаче отчасти бе помрачено след поражението от моряците преди броени дни в Борисовата градина в турнира за националната купа. За всичко по-интересно около този двубой, за всичко, което предстои да очакваме не само на терена, а извън него, от червените и от белите, конкретно за лагера на гостите, говори изпълнителният директор на Антима Стоян Норманджиев. Част от неговите думи в следващото видео. В неделя ЦСКА ще се изправи срещу Славия в пореден сериозен тест за червените по пътя към шампионската титла. През седмицата белите и червените изживяха разочарованието на отпадането от турнира за купата на България. Славия беше на път да стигне до продължение при гостуването си на Локомотив София, но късен гол на Мартин Райнов раздели двата отбора. Топката е за Райнов, който стреля в далечния гол и прави резултата 2 на 1. Проблема го знаем, това ще стане за нас, не ли, за Сабликаната и за клуба.
Али проблема ще го намерим. За казвам, нали, много ме яд просто заради феновете и момчета вътре в Сабаканата за тия загуби, които в този полусезон ги направихме. Спрямо миналия полусезон, да, имаме си липса на определени футболисти, които заминаха. И се надявам, нали, леко по леко, и видяхме днес като изиграе един страхотен матч, много добре, и дано продължава по същия начин. Имаме го тук и Крис Стоянов. Той малко сега не е във формата, али той за сигурно ще се получава шансове, така да леко по леко ще се изградиме. Имаме нужда от време. Славия загуби 5 от последните си 6 мача във всички турнири и тимът на Златомир Загорчич отчаяващо се нуждае от подобрение. От друга страна, в лагера на ЦСКА погледнаха по-скоро философски на поражението от Черноморе за купата с 1-2 на стадион Българска армия. Хайде да ще погледна малко по-глобално и малко по-философски. Като цяло до сега и нашия път в купата не беше много гладък. Така да се каже, аз се върнах малко назад, двубоя с гигант Съединение. Един от двубоите в София също в края на годината, декември месец срещу септември, беше изключително труден матч. И стигаме до матча с нощи, в който се затвърди това, че някакси нашите представяния не са толкова убедителни, и то най-вече в първите 60-70 минути. И за мен това беше по-притеснително, самото поведение на терена, защото то не приляга на нашия отбор. Знаеш, тази година върви много добре в първенството. Купата, да, ние като клуб много отдавна не сме постигали дубъл. Отдавна не сме ставали шампиони, амбицията е много голяма. Но въпреки всичко, този резултат ние приключихме малко по-раничко в турнира и остава в нас много неприятен привкус. Да, разбира се, имаме по-важна цел за гонене, но купата, смятам, че отбор имаше потенциал да се представи и по-добре. Да направим две велики грешки, както ми данас направили индивидуални. Направихме две големи индивидуални грешки и така стана, че не победихме Черно море. Това трябва да ни бъде като обица на ухото и да си извадим поуките, за да не повтаряме грешките по време на първенството. Липсваше ни Назон, който без национални отбори след това беше болен и не тренира на пълни обороти. Туфек Джич също е контузен и затова имахме проблеми в нападение. Нито една загуба не е хубава, но от всяка загуба може да научиш нещо. Отпаднахме от борбата за един трофей. Това не е никак хубаво, но ни остава още един, за който да се борим, и ще го направим. Ако погледнем целият двубой, може би те бяха малко по-добри. На моменти нямахме късмет, губехме лесни топки, а те ни накараха да чувстваме, че ще ни бъде трудно. Изиграха най-добрия си матч. Ние имахме трудни моменти точно тогава, когато просто трябваше да играем футбол. Но ние се борим за нещо още по-голямо. Вече трябва да се фокусираме върху първенството. В добра позиция сме за шампионската титла и няма да има много време да съжаляваме, защото още в неделя играем срещу Славия. Ще направим нашите изводи, треньорът ще ни сподели къде сме сгрешили и ще продължим да се борим. ЦСКА и Славия ще се завърнат обратно към ангажиментите си от първенството в търсене на задължителен успех. Белите ще се надяват, че ще сложат край на пропадането, за да съхранят своите шансове за място в първата шестица, докато армейците продължават гонитбата с Лудогорец за първото място. ЦСКА спечели 4 от последните 5 мача срещу Славия в първенството, а в неделя вечерта ще разберем какво тимовете са ни подготвили този път. Някъде по същото време, вероятно няколко седмици по-късно през изминалата година, тези два тима се изправиха на два пъти един срещу друг в хода на полуфинални дуели в турнира за националната купа. Сега обаче пътя и на червени, и на бели приключи и на прага на полуфиналите. В четвъртфиналната фаза ЦСКА и Славия отпаднаха. Акцента обаче се насочва към предстоящия им дуел в ФБет Лига, който може да даде отговор на много въпроси и от гледна точка на първото място, и от гледна точка на челната шестица, що се отнася до домакините в тази среща. Започваме с новините, свързани с техния лагер, там където чухте и от материала на колегата Мирослав Арабаджиев. Славия загуби 5 от последните си 6 срещи. В никак не добро настроение белите посрещат червените, след като загубиха от Локомотив София и преди, и след паузата, по време на паузата пък
пък отстъпиха на Раднички Ниш в проверка, изиграна в Сърбия. Тима, вече споменахме, отпадна от Локомотив София на четвърт финалите. Самия Златомир Загорчич пък, освен разочарованието от недобрите резултати, ще трябва да понесе и факта, че няма да може да ръководи своите възпитаници от резервната скамейка заради наказание от един двубой. Наказание, което ще бъде изтърпяно именно в предстоящото домакинство срещу тима на Саши Илич. От гледна точка на историята, Славия ще посрещне своята 110-та годишнина след броени дни на 10 април, когато от ръководството на белите подготвят специална празнична програма. Поглед към лагера на гостите. В червено ЦСКА продължава почти безупречното си представяне напоследък в шампионата. Говорихме за това, че не по същия начин стоят събитията, свързани с турнира за националната купа, където армейците допуснаха първа загуба на армията в турнира от около 10 години насам след поражението през 2013 от Локомотив София. Станал факт след единственото попадение в срещата дело на Даниел Генов. ЦСКА изигра по време на паузата. Проверка с спортист Фоге завършила наравно 1-1. Лазар Туфекчич и Иван Турицов не взеха участие в домакинството срещу Черно море. Остават под сериозна въпросителна и за гостуването на стадион Александър Шаламанов, там където Саши Илич ще може да разчита вече на завръщащия се след изтърпяно наказание от две срещи бразилец Жеферсон. Каква ще бъде развръзката в хода на неделния ден? Вероятно най-вълнуващия сблъсък измежду трите, именно най-късния от тях. Сблъсък между първия и седмия в класирането. До тук, уважаеми зрители, около срещите в петък, събота и неделя. Кръга завършва в понеделник, преди обаче ние да погледнем натам. Последна кратка рекламна пауза. Обратно в нашето студио, уважаеми зрители, за заключителната част от предаването преди кръга, посветено на 25-я кръг от тази годишния сезон в FBET Лига. Поглеждаме към двете срещи в понеделник. Първата от тях е в Югозапада. Вижте кои са тимовете в нея. Пирин посреща Арда, дуел между тимове, един от които доскоро замесен в екшена в турнира за националната купа, друг пък, който имаше доста повече време да поработи на тренировъчното игрище в не чак толкова спокойни и благоприятни условия за наставника на тима Христо Янев, следвайки посоката на организационните проблеми в Пирин, търсенето на нови собственици. Ние ще насочим темата точно към Благоевград, не обаче за да говорим за управленската криза в лагера на тима от Югозапада, за да ви срещнем с част от бесарабските българи в тима, по-конкретно Вячеслав Велев и Максим Ковалов, които говорят за пристигането си у нас, адаптацията към тима на Пирин, както разбира се и представянето на тима в последно време. Вече над една година Вячеслав Велев и Максим Ковалев носят фланелката на Пирин. Двамата пристигнаха от Украйна след началото на войната, а в Благоевград завариха отбор, който тепърва трябваше да сменя поколенията, треньорите и собствеността. Двамата украинци с български произход обаче не обръщат голямо внимание на проблемите, защото имат отговорност към своите близки, които изживяват ужаса на руската агресия. Занимава мотивация моето семейство. Така, играеш за тях. Така е нашето семейство и нашия двигател. Не само той и те са на първото место, но и той, че и ти искаш да пораснеш. Мисли, доста млади, нашия отбор, всички много са млади. Ние няма право да си пуска ръцете и заради това ми изляваме всеки матч като на последния. Йоми, всеки матч за нас финал. Велев вече има над 20 мача за орлетата. Универсалният бранител бе използван отляво, отдясно и в центъра на защитата. Самия той обаче има една предпочитана позиция. Се чувствам по-добре, защото от десния бек, мисля, че така е. Така ми е по-добре, ама се опитам да се науча, да играя еднакво добре на всичките позиции, където ме сложат, защото никога не знаеш как ще стане у футболната кариера, къде му да играеш, на каква позиция. По принцип играх навсякъде. А това вероятно си пролича в края на май миналата година, когато той се разписа с глава срещу Ботев Враца в един от първите си мачове. Удар с глава 1-0 за Пирин! Вячеслав Велев, ако не се лъжа, прати топката с глава
във вратата на Красимир Костов. Колкото до Ковальов, той има трудната задача да се бори за титулярното място с силен страж като Янко Георгиев. Получи ли шанс обаче, той не само прави силни мачове, а в половината случаи дори печели наградата за най-добър играч. Пример са срещите с Лудогорец и Локомотив Пловдив. Това е работа на цял отбор, не само моята работа. Спечелим някакви точки в нашата ситуация е много важно. Всека точка е важна. Там долу има сериозна битка. Да, така е, но пък шампанското отива в теб, в тези мачове. Само сте и остая, аз не пие даже. След паузата благоевградчани определено бележат възход, като няма съмнение, че един от архитектите на подема е треньора Христо Янев. Самият той нееднократно е изтъквал едно от основните оръжия на Пирин. Събликаната е много обединена. Вижда момчета, които подават ръка на човек в нужда. И не трябва да сваляме гарда, напротив, те първа започва трудното и те първа трябва да бъдем по-постоянни в изявите си. Така е, действително. Да, много добър колектив и като футболисти, и като човешки характеристики всички, няма никакви ядове, така да скажа. Един човек не може да спаси отбора. Продължавайки темата за треньорите, Янев е третия специалист, когото Велев и Ковальов работят на стадион Христо Ботев. Първите няколко месеца те бяха заедно с Радослав Митревски. Малко преди началото на новия сезон той бе заменен от Красимир Петров, но заради лоша серия от резултати неговото място зае Христо Янев. Нали виждате, че първи полусезон ми можахме да ни изглеждаме, малко точки взехме. Има някакъв процент от уйчи са промени треньора и беше малко ние добре подготвени, не бяхме не толкова добре преди сезона. Сега имахме треньор, проведяхме подготовка. Може, мисля, че той изигра голяма рол, от той, че ми почнахме да печелим. Защото нямаше никакви промени, имаше отбор и само работехме 40 дена да се подготвяваме за първите матчи. Чисто спортно-технически, Пирин трябваше да поеме по нов път след раздялата с големи фигури с много опит, като Станислав Манолев, Светослав Дяков, Петър Занев, Николай Бодуров и други. И от отбор с висока средна възраст преди, сега орлетата са сред най-младите в елита. Мисля, че трябва да има симбиоз от опит и от младост, защото ние като млади трябва да се опитаме, да се научим от по-старещи, да опитаме тяхния опит. Такива... По-голям опит, да. Да. Срещу Левски и Лудогорец ясно се видя, че футболистите на Христо Янев могат да играят с нужното самочувствие срещу съперници с много високо качество в редиците. Безспорно това важи и за Арда, който в понеделник ще акостира в Благоевград, но в Пирин не обичат да гледат конкуренцията, фокусирани са само върху своята игра. Ние можем да мислим само за нас. Да гледам за Спартак Варна, за Хебър, за Героя там, няма смисъл. Ние имаме наша работа, свършваме, печелиме по точки никакви. Така, ми се опитваме само да гледаме другия матч своя си. Така като Арда сега ще духи, да, при нас ние ще играем вкъщи. Само за него мислим сега. Не гледаме много далеко. И се опитваме да ни обръщаме внимание на нашите потенциални съперници. С героичните си спасения. Максим Ковальов, както и разбира се с отдайната си игра с екипа на тима Вячеслав Велев, постепенно започва да се превръщат и в част от любимците на публиката в Благоевград. Какви обаче са новините именно там в Югозапада? Свързани са те не само с терена, а извън него. Знаете за управленските проблеми в Пирин, оттеглянето на Полуа Белгур. Иначе от гледна точка на спортно-техническите аспекти, Пирин се насочи към паузата след нулево равенство във Враца, загуби от Ботев Пловдив в проверка с 1-3. Сделката за Пирин, която вещаеше и ново ръководство, нови собственици начело на клуба, пропадна по последна информация. Общината взе спешни мерки. Днес пък във Facebook страницата на Пирин се сподели информация, че новото ръководство, без да се визира кое е то, ще се срещне с привържениците на клуба в хода на утрешния ден. Андрей Йорданов е наказан, няма да вземе участие в домакинството срещу Арда. Добрите новини са свързани с Христофор Хупчев, който поднови занимания със своите съотборници и постепенно ще може да бъде използван от наставника на тима Христо Янев от тук до края на сезона. Пирин загуби само веднъж в последните си
5 шампионатни мача, само единствено потвърждение на добрата форма, в която орлетата се намират в последно време. Поглед към лагера на гостите от Кърджали, които ще се насочат към югозапада с горчилката от загубената възможност да стигнат до полуфиналите в турнира за националната купа. Арда загуби от Левски преди паузата, загуби от ЦСКА 1948, отпадайки от турнира за националната купа. Победи Крумовград в контрол по време на прекъсването, но след загубата от тима на Тодор Янчев, клубът от Кърджали излезе с остра декларация към съдийството. Виктор Кашай и Младен Кръстаич малко по-късно националният селекционер отговори на ръководството на Арда, споделяйки, че не иска неговото име да бъде намесвано или по-скоро клубът да се меси в личното пространство на наставника, който сподели, че в Кърджали трябва скоро да го очаква там, където да наблюдава изявите на част от футболистите на Александър Тунчев, който ще бъде лишен от присъствието на терена на един от най-опитните си футболисти в Благоевград, след като Иван Коконов изтърпява наказание. Първата от двете срещи в понеделник е в Благоевград. На не толкова голямо разстояние от Благоевград ще се изиграе и последният дуел в хода на този кръг. Той е в Бистрица. Един от полуфиналистите в турнира за националната купа, ЦСКА 1948, воден от човека зад мен, водещия голмайстор на тима и ФБет Лига, посреща Ботев Пловдив, който напоследък не гледа само към представянето си на терена, а и трепетно очаква своето завръщане на стадион Христо Ботев, към което като че ли текат последните дни и седмици. Вниманието, разбира се, се насочва точно към лагера на пловдивчани, където в последните дни нашия екип разговаря с едно от новите зимни попълнения в клуба, Красян Колев. Привличането на младежкия национал Красиян Колев от столичния Септември в Ботев Пловдив остана и единствения входящ трансфер за канарчетата през зимния прозорец. 18-годишният футболист бе част от подготвителния лагер на тима в Дубай, а процесът по адаптацията му в града под тепетата изглежда е преминал гладко. Аз съм от тия хора, които им трябват малко време да се адаптират и вече се адаптирах и към футболисти, и към новата база за мен. Тук условията ми харесват много повече от миналия отбор и вече всичко е наред. Трансфера на Колев имаше за цел да даде още една опция на Бруно Балтазар в халфовата линия, но ролята му се промени изключително бързо след напускането на Тодор Неделев. Именно 18-годишният футболист трябваше да замени капитана на жълто-черните в средата на терена. Дебютът му за първия отбор пък съвпадна и с последния матч на осмицата на Полтев. Това беше неговия последен матч, имало първи официален и даже треньора Бруно Балтазар ми го каза на тренировката на другия ден. И за мен беше чест да го сменя точно него в последния матч. Не е лесна отговорност, всеки очаква нещо от теб и трябва да се справя с това. От тогава насетне Колев изигра 3 двубоя от 3 възможни като титуляр, а още първият от тях реализира и дебютния си гол за канарчетата, спомогнал за успех на негостоприемния тича на Черно море. Мога да кажа по-скоро добър синхрон, така се случи, техният десен бек изостана, аз се възползвах, тръгнах дълбочина, той ми я пусна в точния тайминг и успях да отбележа. А празненствата след гола също са били в добър синхрон, но с друг съотборник. Преди мача с Атанас Чернев говорихме, ако вкарам гол, какъв селебрейшън ще направим. Той вярваше в мен, че ще вкарам и каза, ще те чакам на скамейката, ела да ти протъркам обувката. И така и направих. Съвсем скоро се очаква канарчетата да се завърнат в своя дом стадион Христо Ботев след 9 годишно отсъствие. А дори и пристигналия преди няколко месеца Красиян Колев не скри, че очаква с нетърпение този момент. Мечтава си да играя на колежа пред пълни трибуни и дай Боже да радваме нашите фенове с победи. Красиян Колев вероятно ще бъде един от първите футболисти на Ботев Пловдив, които ще имат възможността да играят вероятно пред изпълнения до краен предел Христо Ботев при завръщането на канарчетата обратно в техния дом. Преди това обаче, за хората на Бруно Балтазар предстои визита в Бистрица срещу един от тимовете в челото на класирането. ЦСКА 1948, който победи Берое преди прекъсването, спечели престижна проверка, забележете, срещу сръбския гранд Партизан в Белград, след което продължи с възходящата линия на своето
развитие от гледна точка на резултатите, преодолявайки Ярда, класирайки се за полуфиналите, където ще срещне вече споменато нещо Локомотив София. Клубът междувременно започва да стопанисва спортната база в столичния квартал Требич, където ще бъдат изградени няколко изключително модерни стадиона с облекални, като междувременно с това клуба ще помага и на местното общество там, давайки възможността на гражданите безвъзмезно в определени части и дни от денонощието да спортуват на чисто новите спортни съоръжения, които предстои да бъдат изградени. Райан Бидунга и Райан Даскалов, единствените футболисти под въпрос за наставника Тодор Янчев от гледна точка на тяхното участие в домакинството срещу Ботев Пловдив. Поглед именно към Ботев Пловдив, ситуацията в лагера на канарчетата, равенство срещу Локомотив в Коматево преди паузата, успех срещу Пирин по време на прекъсването. А добрите новини продължават и са свързани с стадион Христо Ботев, където колежа, образно казано, светна, работата напредва, а Ботев все по-вероятно ще се завърне у дома още този месец в хода на домакинството срещу Левски. Едно от новите попълнения, Амаду Думбя, чака картотека, като ръководството на жълто-черните се опитва да го уреди още за гостуването в Бистрица след броени дни. Освен Чебраус Макрецкис, по последна информация, жълто-черните са си харесали и Данил Кундраков от Пиринта. Евентуални входящи трансфери в жълто-черната част на Пловдив по уста Благоевград, града под тепетата, вероятно има възможност да бъдат осъществени по време на летния трансферен прозорец. Последният двубой от 25-я кръг, уважаеми зрители, е късния в понеделник между тимовете на ЦСКА 1948 и Ботев Пловдив. Поглед към програмата, след което, разбира се, ще се разделим с пожелания за лека и спокойна вечер, преди още утре отново да бъдем заедно. Стартираме в Пловдив, Локомотив срещу Септември. Насочваме се в събота към Разград и столицата. Лудогорец и Левски са домакини на Ботев Враца и Локомотив София. Три срещи в неделя. Черно море, Берое и ЦСКА ще пътуват до Пазарджик, Варна и съответно стадион Александър Шаламанов в София. В понеделник Благоевград и Бистрица са местата, където ще се проведат последните две срещи, локациите, до които ще пътуват тимовете на Арда и Ботев Пловдив. Още много вълнуващи мигове ни предстоят в следващите дни с марка F Betliga след завръщането на родния шампионат обратно на сцената на Диема Спорт. Уважаеми зрители, в 17.30 стартира двубой между Локомотив Пловдив и Септември утре вечер, 20 минути по-рано нашата студийна програма. В хода на деня обаче ще бъдем отново още по-рано заедно, когато темата ще бъде насочена към второто ни футболно ниво. За това до много скоро. Лека и спокойна вечер. Благодарности към вас, благодарности и към целия екип, който работи за вас в последните около 60 минути.